Картини, фотографии, скулптури, метал и дори стъклена книга. Това е малка част от изложбата на магистрите от Факултета за изящни изкуства на Художествената академия. Зацина Хам за изкуството е част от живота. Не само нейния, а на всеки човек. Аз вярвам, че хората се интересуват от изкуство. Това дали изкуството се разбира е много сложен въпрос, защото сам един човек трябва просто да го усети. Изкуството има за цел да внушава, има за цел да удохотворява. И когато то е правено искрено и честно, ще докосне хората и те ще се интересуват съответно от него. Вдъхновението си и за магистърския проект от 16 платна младата художничка от класа на професор Андрей Даниел е намерила в друго изкуство – литературата. Цикълът се нарича мимоиди, като това е понятие от книгата «Соларис» на Станислав Лем. Тази препратка направих, защото мимоидите всъщност те са такива образования, които наподобяват обкръжаващата ги действителност, т.е. те я отразяват. И моята цел беше да създам пространство и един такъв своеобразен свят, който отразява действителността. Младите творци демонстрират професионални умения, нови подходи и авторски решения, които трябва да им проправят пътя към бъдещето. За пореден път тази много важна изложба в академията показва две основни и много важни за мен неща. На първо място показва индивидуалната, специфичната проблематика, периметъра, територията на тази проблематика, която бива застъпена, разглеждана и развивана в отделните специалности, които са част от Факултета за изящни изкуства. И това за професионалистите, бивайки ясно, ми се струва, че за така свободната публика е нещо много интересно. Второто нещо, което изложбата реализира и по един много убедителен начин представя и показва, това е креативността на поредното поколение, млади таланти, млади художници, млади колеги, които всъщност през, вече мога спокойно да заявя, през една авторска осъзната и визуализирана чрез творбите им позиция, успяват не само да се разположат в тази специфична проблематика на отделните специалности, но успяват в много категорична степен да я надградят и да разширят границите на тези, ако може да се счита като отделни територии в областта на изящните изкуства. Тина е и сред спечелилите специализация в Париж, в Cité International des Arts. За 2 месеца тя ще има шанса да се докосне както до историята, така и до всичко най-ново, което се случва в света на изкуството. Абсолютно всичко ще бъде интересно. С нетърпение очаквам този престой. Вярвам, че това е един от най-смислените подаръци за един творец. Да се докосне наистина до живото изкуство и да, до неговите първообрази. Младите български творци получават образование на световно ниво. Убедена е заместник деканът на Факултета по приложни изкуства Регина Далка-Лъчева. Аз самата имам контакти с немалко университети по изкуствата извън България. Имам удоволствието и възможността и потребността да пътувам често. И всъщност на моите студенти аз им казвам: това, за което си говорим, това, за което ви подготвяме, имайте предвид, че то не е регионално определено и предопределено и изобщо не е в съображенията на факта, че ние географски сме разположени на територията на България. Нашия разговор е за изкуството в моментното му състояние по света. Според Тина Хамсе, предизвикателствата и трудностите по пътя на реализацията в изкуството могат само да провокират желание да се успее в България или в чужбина. Тя е убедена, че най-правилното е да остави таланта и вдъхновението си да я води напред, въпреки всичко. Кое е най-трудното? Навсякъде има трудности, във всяка една сфера от живота, постоянно се сблъскваме с трудности и с проблеми, които решаваме. Но конкретно за изкуството няма нещо, което да ме плаши. Не ме плашат плановете за бъдеще, защото
Всяко нещо вярвам, че се случва с времето си, когато трябва да се случи. А когато човек прави нещо с любов и наистина има влечение към това, с което се занимава, то нещата просто се подреждат. За Тина изкуството има още една много важна мисия – да върне топлината, любовта и красотата в живота ни. Бих искала да върна тези основни ценности, които ги има и трябва да ги има във всеки един човек, като доброто, като любовта, като красотата и всички тези неща, просто да ги припомня на хората и да им създам това прекрасно усещане, което ми зарежда всеки ден. И смятам, че изкуството има тази сила. Изложбата в художествената галерия на Академията ще продължи до 10 март. А от 26 февруари ще могат да се видят и произведенията на магистрите от специалности от факултета за приложни изкуства.